Здравей, България! Отиваме към Добрич. Преди няколко дни там с решение на местната власт бяха изсечени десетки дървета в централната част на града. Става въпрос за огромни липи, с които хората там са свикнали през годините и които си обичат. Такава тема имахме от други места в страната, но сега отиваме в Добрич. Вълна от възмущение сред част от гражданите имаме следствие на това рязане. Някои коментираха, че центъра сега изглежда по коренно различен начин и не могат и да се го познаят. Защо е взето изобщо това решение? Ще бъдат ли заменени дърветата с други? Емил Дамянов сега е причаст от недоволните. Надявам се там да има и представители на местната власт, за да отговорят на тези въпроси. Добро утро! Добро утро! Здравейте, намирам се на една от централните улици в Добрич и не случайно избрахме именно нея, за да ви покажем нагледно разликата. Ето от тази страна виждате резултата от изсичането на дърветата. От другата страна на улицата можем да ви покажем и липите, които не са отсечени. Важно е да кажем обаче, че премахването на дърветата не е било спонтанно, а до това решение се стига след дълга сага. В крайна сметка липите са отсечени, а премахването на дърветата възмути част от гражданите на Добрич. Първо отивам към недоволните и Стоян Стоянов, който е лесничей и защитник на липите. Здравейте! Здравейте! Бяха отсечени на този етап 56 броя абсолютно здрави дървета, без обследване, с уреди. Липата е един местен дървестен вид, много устойчив. Той живее около 300 години. В момента са 50 годишни тези дървета, изпълняват оптимално екологичните си функции, пречистват въздуха, сянката лято, която дават, намалят температурата. Кога точно бяха изсечени тези дървета? Ами, мисля, че сега в петък, събота и неделя. Не знам, що пак събота и неделя. Или петък, събота, нещо такова. Сега чуха се коментари, че тези дървета не са били подходящи за градска среда. Какво е вашият коментар по темата? Моя коментар, че тези дървета са много добри, устойчиви. Имаше буря ноември, края на ноември, с силна буря. Те издържаха този тест. Нямаше тук по този център нито едно паднало дърво. Така че дървета нямат никакъв проблем. Могат да бъдат да са в градска среда. Средноразмерни дървета пречистват въздуха. Гражданите могат да са под техните сянки, така че не виждам, що бяха отсечени тия дървета. Разбирам ви, тук са част от гражданите, които изразяват недоволството си. Вие сте организирали инициативен комитет. Всъщност, кога започна сагата? Здравейте, аз не съм част от инициативния комитет. Много от хората, които подеха тази инициатива за защита на дървета, не са в момента сред нас, тъй като срещу тях е бил осъществен натиск. Но аз съм тук пред вас като гражданин, част от общинския съвет в град Добрич, но съм тук като гражданин и пред мен е цялата кореспонденция, която е извършвана между институциите. Искам да отбележа, че това безумие, което се случи тук на центъра в Добрич, че унищожаването на абсолютно здрави дървета е за нас незаконно съобразно, тъй като тук ясно се личи по кореспонденцията, примерно 13.11.2023 година от кмета на град Добрич има писмо до РИОСВ Варна, в което пише: във връзка с гореизложеното сме обследвали и маркирали 18 броя дървесни вида от род липа, които е наложително да бъдат премахнати. Искам да отбележа, че нито са обследвани, нито са маркирани. Следващото становище, което имаме, то е отговор от РИОСВ Варна. Накратко, ако може. Също, там се посочва премахване на 18 броя дървета. Говори се за 18 броя, не за 56. Всъщност премахнатите са 56. Всъщност са 56, което е незаконно. Сега ще обясня защо. Ето е заповедта на господин Йорданов от 30.12.2022 за премахване на 50 броя дървета. Това е незаконно съобразно, защото по закон той трябва да има ОВОС, оценка за въздействие върху околната среда, за да премахнем повече от 20 броя дървета. Така че всичко, което виждаме тук, ето го и следващото становище, където се казва, че ще бъде изследвано, дървета ще бъдат обследвани с резистограф, импулсен томограф. Това нещо не е извършено, не бяха маркирани дървета и ние настояваме институциите да се сезират и да извършат проверка, защото отговорните трябва да понесат последствията за действията си и ние трябва да защитим останалите дървета в Добрич, тъй като местната администрация възнамерява да сече и останалите здрави липи в града, както се случи по Любен Каравелов, както се случи по генерал Колев, както се случи по останалите улици в Добрич. След малко ще попитаме и общината, но ако бъдат заместени с други дървета, госпожо, това решение ли е
според вас? В никакъв случай. Така казаха, че ще се подменят, което се абсолютно... Сеч. Толкова нагло е от страна на общината. Как може такова нещо? Искам да кажете и вие във връзка с това. Да, съвсем накратко само. Само да допълня, че последните 3-4 години аз лично съм обикалял по улиците и броил с тези 56 дървета. В Добрич са отсечени около 200 дървета. Основно здрави и... Разбрах ви. Христо Даскалов е тук при нас от ландшафтен архитект на общината. Господин Даскалов, чухте мнението на хората. Какъв е вашият коментар? Добро утро. Истината е, че имаме голям проблем с липите. Още през 2020 година, втория случай с паднала напълно здрава 20-метрова липа, провокира в нас да направим обследване и да потърсим причината, защо се е случило. Установихме, че при предходния ремонт на центъра през 2012 година са просечени голяма част от корените на дърветата, което изцяло дебалансира тяхното състояние. След това изготвихме доклад до кмета на общината и го запознах със състоянието на дърветата и потенциалната опасност, която те представляват. Тоест само тези, които са били опасни, на този принцип са били изсечени. Това ли казвате? Разбира се, всичко, което е опасно, има си проектна документация, има си експертно становище за всяко едно дърво, има си приложение с графика, където са отбелязани всичките дървета. Добре, ще бъдат ли засадени нови дървета от тук нататък? Разбира се, че ще бъдат засадени нови дървета, по-подходящи за градска среда. Можете ли да се ангажирате с някакви срокове? Ами, по време на ремонта на центъра ще бъдат засадени, когато се даде възможност за това. Истината е, че за това се изучава нашата специалност ландшафтна архитектура. Едно дърво, да прочетеш за него информация в Google, колко години живее и къде може да се постави, много относително. Затова се изучава тази специалност. Всяко едно дърво има много голямо значение къде се постави, при какви обстоятелства то се развива и каква опасност представлява то за гражданите и за прилежащата инфраструктура. Това е проблем, с който ние трябваше да се справим, защото думите на човека, който е седил лепите, тогава имаше това, ние трябваше набързо да залесим града. И това е проблем, с който ние в момента трябва да се справим. Не е приятно, но ние поемаме тази отговорност, защото трябва да мислим за бъдещето, за безопасността и за прилежащата инфраструктура. Добре, много ви благодаря. Явно темата ще има продължение. Това е за сега от тук. Мира, Вики, обратно към вас. Благодарим ти. Гледам, че и доста вали. Това пък ми дава представа какво се случва и с времето и в другия край на страната. Да, и още по-тъжно изглежда града.